Романа Рана насочва към съизразяване и разчитане на националното, човешкото и универсалното, и то го прави в време, в което читателското съзнание е ангажирано с мисъл за войни, за грижа за бежанци, за борба с пропаганда и смърт. Как всъщност се случва това? Правилно отбелязвате и местното, и локалното, и универсалното в романа. И леко неправилно ми се струва, че отчитате настроенията на читателите ни. Тоест, от една страна в медиите имаме една полуистерична картина на войни навсякъде, на бежанци, на фалшиви новините. Аз съм българ, че ще един от нямата. Шипка ще един и се борят и така нататък. И друга страна имаме обикновените реакции и въобще обикновения разказ на когато сред хората. Излезем ли вън от медийния балон и всъщност имаме една твърде нормална картина, подобна на тези навсякъде по света. Хората, заети с собствените си проблеми, с грижите за оцеляване, за здраве, за семейство, за работа и така нататък. Понякога тези грижи са по-големи, у някои семейства са по-малки, но преобладава нормалността. Докато включим ли телевизора, радиото по-малко, но особено телевизионните предания са всъщност едно криво огледало на една доста неприятна картина, която не съществува в действителност. Тя просто се създава, пресъздава и трови съзнанието на хората, нека да кажа. Как това е свързано с книгата ми? По начина, по който и действа литературата, именно те откъсне от това крещящо медийно ежедневие и да те вкара, ако успея, разбира се, в един свят, колкото различен от сегашния, толкова и близък. Любопитно да. Е, че романът има отношение както към художествената литература, така и към политическата, историческата, националната и философската реалност на края на 19-ти, началото на 20-ти век. Многото паратекстове, с които е опасана самата книга, 4 епиграфа, виждаме епистоларни моменти, нещо като библиография вътре, ползвана литература, няколко биографски бележки също така, един авторов текст към финала след надпис край, който присъства. Това като че ли разколебава книгата между тясно художественото и по-публицистичното, по-историческото. Така е. Вижте, аз вече намирам за недостатъчно понякога, зависи от книгата, която пише, от това, по което работя, но понякога художественото само не ни е достатъчно. Понякога действителността и историческата истина са толкова по-въздействащи от най-смелото въображаемо движение, което може да извърши един автор. И в тези случаи аз съм използвал историческото като способ да въздействам художествено върху съзнанието на читателя. Като че ли романът насочва към една амбиция да се възстанови историческа и културна памет за един период, който е знаков за българите, но пък по една или друга историческа причина десетилетно е бил потискан и недооценяван. Да. Това не е плод на някаква гола амбиция, то просто се случва. За всеки от нас пишещите е важно къде ще насочим усилията си, къде ще сме най-ефективни, разказвайки дадена история. За мен тази част от българската история е била изключително тъмна и непозната за много, много дълъг период от време. Аз, който съм прекарвал летата си, да кажем, по добруджанските поляни и ниви покрай селото на баща ми, не съм бил наясно и съм си играл с щик, каска и т.н. от мазето на дядо ми, не съм бил наясно какво се е случило там. Трябваше да минат много години да осъзная собствената си необходимост да науча повече за това място, да науча повече за този паметник в центъра на селото, село Крумово, това село, за което говоря, войнишки паметник, да се наведа да пие вода от лъвската глава, която е в подножието на паметника, на който са изписани имената на толкова много момчета и млади мъже загинали там. И такива паметници има всяко българско село. Всеки от вашите слушатели може да се сети колко пъти е минала покрай тези паметници, които са станали вече невидими за нас. И толкова често минаваме и заминаваме покрай тях, че ние обръщаме внимание. А това са паметници, които са реални, те имат значение, те са на реални хора, българи загинали за това, в което живеем ние сега.
Големият успех на тази книга е, че тя може да се чете както от читатели, които искат да намерят игра с времето, игра с ценностите, игра с големите наративи, така и от хора, които са по-изкушени от националното и мислите за него. В този ред на мисли ми се ще да подчертая, че Рана има и иронична природа до някъде в текста. На 24-та страница не мога да не отбележа един чудесен фрагмент. Българинът само на небето не е срал, казваше Дранго. Ама само защото не е намерил как да се качи за това. Тези моменти знаем, че в нашата съвременност са изключително важни в това да се снеме напрежението и да се приближи до публиката. Текста при Милен Русков, да речем, и във Възвишение в Чамкория се ползва често. Аз не съм стоял на страна нито от трагиката и възвишеното в историята ни, нито от този тип войнишки хумор. И се радвам, че е така, защото само по този начин ние можем да осъзнаем високото и голямото, ако имаме възможност да подишаме и да се посмеем с другото. Колкото и странно звучи, това всъщност е истинска реплика на Дрангов. Истинска реплика. Той е изключително колоритна личност. Бил е част от Шумен, да не забравяме, когато се връща, мисля, че 14-та година всъщност, той служи в Шумен и е, надявам се, добре запомнен и празнуван там. Той е толкова македонец от Скопие и българин, колкото и шуменец, и софиянец, и добруджанец, разбира се, защото се е сражавал там. И македонец, защото загива надолу на Южния фронт вече, македонския. Искам да кажа, че тези красиви и забавни моменти са също част от нашата история и не можем без тях. Нали? Няма как. Картината ни да е пълна, ако ги няма и тях. Ако трябва да потърсим контрапункт на ироничното, което в никой случай не е водещо пък в Рана, може би трябва да обговорим и цитирането на Ниче, който прозвучава в няколко реплики, в няколко откъса на текста и има насочване както към неговата философия, така и към възприемането му в българска почва. Ниче, колкото и странно звучи по това време, е много обичан от български е интелектуалец. И поети, и писатели, и философи. Всеки е бил повлиян по един или по друг начин. От Ниче помним и първия му превод, Мара Белчева, с редактор Ленчо Славеков. И въобще неговото презрение към смъртта, неговото високо едновременно с това и ниско, пак това, за което говорим, особено за Ратустра, е пример и патос, и желание за близост и принадлежност към високата европейска култура. Но колко странно е, че всъщност и македонстващите по това време, и македонците, и Гоце Делчев, и всъщност и Даме Груев се оказа, че е голям ничанец. Това толкова късно го научих и не може да повярвам. Но Даме особено. Близостта пък на Ниче с Дрангов е на места поразително, поразяваща. Не знам дали Дрангов го е чел. Това не успях да намеря като фактология. Но твърде вероятно е името на Ниче и въобще идеите му са били част от колективния разказ по това време. Любопитно му е и кой е ценностният контрапункт на страданието и на болката в книгата, защото самите герои и сюжети са свързани с много агонизъм, много страдание, много кръв и много смърт. Любовта ли или грижата? Любовта със сигурност, разбира се. Любовта и сега пък като ми казвате грижата, ми да. Но този тип грижа, който е грижата за ближния, а не просто грижата да осигуриш хляба в семейство, а да отдадеш живота си за ближния, за другия. Фабулата е свързана с спасяването на детенце 4 годишно от един войник, който е ранен в гърдите. И разбира се, в този момент, кое е по-важно, да спасиш своя живот и да се погрижиш за раната си или да се погрижиш това детенце да мине отвъд вражески линии и да го предадеш на своите. Това само по себе си ме насочва и към един въпрос за ролята на въпросителните знаци и въпросителните изречения в текста. Това може би е романа с най-много въпросителни изречения, който ми попада пред очите в последните години. На какво се дължи това и откъде идват тези много въпроси, сред които като че ли прозвучава и въпросът, че той е отечество, който няколко години след въпросните събития ще си зададе Гео Милев. С времето всеки от нас разбира или по-скоро би трябвало да разбере, че отговорите, които съдържа в себе си или които мисли, че има, са много по-малко от въпросите, които възникват постоянно. И вероятно и моето движение, моята траектория на писател върви от повече отговори към повече въпроси.
Но въпросителните всъщност са най-вече свързани с въпросите на това детенце, което 4-годишно детенце задава въпроси на възрастния. Какво е война? Защо има война? Кои са тия лошите? Какво правят те? Къде са мама и тата и така нататък? Не съм ги броил въпросителните, но много се радвам, че вие сте ги учели и се надявам всеки да търси в себе си отговори на тези въпроси. Едновременно с това, нали, романа ми не е от тези, ето, края остава за вас, за читателите, не е с неясни позиции. Така че въпросителните са по-скоро насочващи читателя към свои отговори, но няма голяма въпросителна в края на целия роман.